Questo è Horodoroshi, Awesome Deluxe, il NES, era Home, Sweet Home, faina indie horror grigio, che è molto interessante e da. Ecco, c'è la mia cutscene. Ok. Добре. Нека се запътим. Значи трябва да намерим път за вкъщи. Find a way to home. С това отваряме обжектива. С се отваряме. С се клякаме. Тук има фенерска. Какво ще го вземем с сейф най-вероятно? Не, с се. Добре, тук пак ще стана. Ще го пуснем. Добре. Окей, какво трябва да правя, аз не знам. Отходя на някъде като луд. Какво е ти, бе? О, боже, радиото ли, бе? Окей. Я да не остане за ртата. Заключил се тъковестник. Нека го отворим. С тапа дескрипшона. Четем. Та. Окей. Оставяме вестника. Взимаме кейовете. Рум кей. Окей. Нека отворим. Каква е крипи музика. What? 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 Тук се намериха момичета и изчезна. Сленди 2K17. Майко, какво става такова? Значи е натам. Добре. What the fuck? Какво бля ли се случва? Добре. Я се задох същия въпрос, къде може да отшива? Кое ти е? Там имаше... Не. Та игра е адски забъркана. Но ще се забъркаме като кравичка. Като прасенце. Като малко прасенце. Добре, този коридор преди малко го нямаше. Крест, ти бе! О, не, аз съм с не. Какво? Коя си ти бе? Чувате ли макетното на още? Какво подявалите се случва така? Трябва да се махаме така. Добре, тук ще се изкараха къл с госпожа макетни ножче.
Добре, тук и запрещения. Трябва да намерим нещо, с което да отключим. Окей. Кое ти е? Добре, съсед се дърпа. Не, и още клещи. Явно с това ще отворим вратата. Само няма да ми затваряш вратата. Я не дей ми блъскай, да не те заблъскам аз. Тук да не си у вас. Добре, госпожа Макетна, но ще... защо трябваше да идваш тук? Тази крипи музика. Ами госпожа Макетна още. Кой е това, бе? Я мое... О, мога да вляза. What the fuck? Не мога да направя нищо. Добре. Това беше very creepy. Окей, това беше доста creepy. Добре, тук да обиколим да видим нещо, дали няма... Не. Нещо като... Да, трябва да ги счупим се някак си. И госпожа Макет на нощи. Ех, майко. Окей. Я да ги инспектим тези неща. Аз да спаме са. Окей, чакай кога да видим това. 0162, добре. Време, че тя е била тук и от тук някъде е тръгнала на някъде другаде. У, кролбар. Явно с този кролбар си отворим, но... Ако госпожа Макет не върши, естествено не дойде. Зацепих. Тя тук ще повърна кръв. Ти да не си у вас, че да се повръщаш така кръв, бе, ти. Сега, ако отворя вратата, аз... Махаме тук.
Тя крипи неща. Какво по дяволите правиш тогава, госпожа Коко? Що плачеш, бе? Искаш да ме убиеш и после плачеш. Кое е това? Индиански ритуали? Окей, мисля тук да приключим. Ако този клип ви е харесал, обединете.